Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате, днес играм Garry's Mod Pedalware и картата отново е тази голямата, на която много трудно може да умрем. Но, все пак, така се падна, нищо не зависи от мен. Перото е там, има няколко човека, които са фака, ами, rest in peace. Така, 3, 2, 1 и перото е на свобода, пичове. Така, искам само да видя преди всичко колко точки имам. Добре, 800 точки, ами... Често казано, близо съм до 1000, но до 5000 има още много пасти да ям, така. Я да им само, кои бяха скинчетата. Ей тия, това, о, мале, ей това искам да си взема и няма кой да ме види тогава. Така, отново ще се кача тук, опа, чайте да не падна веднага. Искам първо да огледам перото на къде се е запътило. Педенце! Тъй като гледам, хората си ходят къде си поискат. Той да си плува, другия там се разхожда. Тос пък си върви по земята. А перото го няма никво. Къде изчезна, бе, педо? Ето го, добре. По принцип, не трябва да отивам към него. Защото трябва да се пазя повече. Опа. Аз добре се предпазих. Фак. Така. Хелло! Знаете ли какво? Смятам в този клип аз да го преследвам, това педо. На лов за педобери. О-оу. Fuck you! Изчезвай! Брато! А така. Отвлечи му вниманието. Той не те видя! Те я мнига! Подхвана мен. Тъпо педо. Не. Къде отиде са подяволите, това проклето същество. Нямам идея, обаче стамината ми е нула. Трябва малко да почина. Добре. Изпари се. Чето, да не се качи тука изведнъж и да ми изяде. Охо, ето го. Аз как паднах по този олигофренски начин, само ми е много чудно. Той през повечето време гони само мен. Убил ли е някой? Само един. И то сигурно някой АФК. Здравствуй. Ко преш? Къде отиваш, бе, младеж? Той дали не тръгна на го... Твоята семка. Така. Не трябваше да се хвърлям по принципа, ама... Се тая. Нали не ме хвана. Слъй са. Ехе. Те тука деца се качи... Аре, качи се, бе! Тия там деца се качи и то... Няма шанс да ги хване. Хилоооо! Аре, божес! Хайлоу! Ще ми хванеш трънките! Добър опит! О боже, чак ми се насълзиха очите от това педо. Няма да хване никой, ако продължава така. Ако продължава така, абсолютно никой. Къде отиде са? Здрасти, стикменче. Оооо! Той би някаква краставичка. Браво, браво. Ебела. Обаче остават още 20 секунди и така не ми се струва, че ще убиш още някой друг и сам. Пада ми в същия момент, той е дол и бум. Моите фейлове, които си ги правя най-редовно. Ох, дайте да се пусна на тази парзалка поне веднъж, защото са времето ще изтече. Айде. Ужас. То тича парзалката. Защото иначе е много бавно. Ама добре се засилвам иначе горе-долу. Така. Оу, да. Раунд винър. Еми, то не беше много трудно тук. Уби само двама човека. Айде сега да налазам педото. Мале, някакъв играе с 200 пинг. Какъв е то човек, бе? Пак аз не съм. Къде е педалото? Къде е? Брат! Ще ти лизна веждата, дето нямаш. На този пич трябва да му нарисуваме веждите, защото няма. Паси мечката. То мечката имат ли вежди, бе? Трябва да имат от къде да ги знам. Паси създанията. Педо is free. Браво. Вече изнасили един. Чайте, че тръгна сега към другите.
Бягай! Бягай! Ужас, защо не тръгна към... Мале. Гарите са... Игра на котка и мишка. Ужас! Тия са ненормални. Седят и се гонят само. Те половината паднаха. Той продължава да седи един човек. Пелото падна. Найс! Прецакате. Това е защото си тъпа мечка. Чули ме? Безмозъчно такова. Гериса. Оле, ужас. Той човек уби само един. И май са само 101 ще си оста... не, край. Гуркото момиченце. Ще преживее нещо тежко. Изнасилване от педо. 3, 2. По-бързо отколкото очаквах. Потъна. И повече няма. А, изплува бе. Или поне така ми се струва. Бягай дъще. Браво, че педото е бавничко така леко. А, не ми го вочи на тука тоз балхар бе. Мале ще ме напълни с боки край. Чайте да се чупя. Натам, насам. Е, тук няма шанс да ме хване, де. Хей! Аз съм идиот! Точно при него паднах. Той беше точно отдолу там. Чайца. Але хоп! Къде си бе? Алехандро! Не го виждам. Педи! Ето го! Къпе си. Какво да го правам? Опа, фак. Тук мога да излязам, мога. Защо във водата трябваше да слизам, мале? Той беше във водата, само да не ме... Или ето го там. Тук няма на къде много да бягам, така че трябва да внимавам. Има минута и нещо. Аре, дека, че се... Аре, дека, скача. Ух, изплувай! Майка, видя ме! Не бе. Може да ме е видял, ама... Не тръгна към мен. Кво? Съблекалните или това се стоят откъде за какво беше? Мале, набара някой там. Колко кръв си бе, педо? 90%. Къде ще ходиш, мафренд? Къде ще ходиш? Моля да му хвърлям по едно буренце. Не мога да ги хващаме. Хилоу! Пикачу! Стой тук, Пикачу! Какво бягаш, бе? Къде ще изчезна мечката, бе? О, ето я. Ще го направи тоя джъмп. Хей! Добре, направи го. Така. Але хоп! Пази се! Куче! Кашу там. Перото е толкова слаб, че не може да се качи. Без святкът си. Вау. Айде! Светна му. Ама много яко му светна. Така. О, няма да ме хванеш. Няма. Спокойно, мечо, няма да ме хванеш. Ти даже се отказа. Защо се отказа, бе, младеж? Ъ-оу. Не, откажи се. Откажи се! 9, 8, 7. А, добре, тръгна нагоре. Ами, джиджи. Айде, изчезна. А сега дано, аз съм педото. За пореден път се моля, но май само с надеждите ще си остана. Това тука да си педо е веднъж на светлинна година, да. Кой си ти? Тоторо, какъв си ти бе, брат? Защо са някакви такива... Дето не ги знам. Той не че познам някой друг де. Единствено той админа го знам, както казах предния път. Ама... Така като гледам, се запътва за три поредни победи. То тук ще бъде горе-долу close to impossible перето да победи. Първо, че сме твърде много хора. Пък и второ, че картата е някаква мега огромна. Опа. Ооо. Във вода съм с балхара край. Сега ще ме хване някаква болест. Дем! Защо си го причиних край? Сега ще ми стъкнат краката. Ух, хайде качи се. 3 часа не мога да се кача. Казах, че ще ми стъкнат краката. Така, ох, фак. Абе. Кой има тази там стайчка, бе, я да видим. Защо тук се крият? Не мога, скоча.
Отказвам се от живота си. Фак. Качих се. Ох, с 300 зора. Ядем. Какво правите тук? На затворено? Па и на тъмно? Уу. Я, научете ме да се катеря, бе. Малко паркур. Да, аз ще правя паркур, докато мечката ги гони. О-о. Ама знаете ли какво става тука? Ако перото влезе направо, става много, много лошо. О, добре, качих се. А сега какво правим? Как да скача там, бе? Оли! Фак, това е... Абе, брат, как го правите, бе? Дай сега като се качите там, какво? Да, гледам, хубаво се ръгъзила. Ама, какво правиш? Как се качи на нас тръба там? Баси. А... Бен пише нещо за... Джемпак, ами да. Той ако има буст, може да го направи така лестичко. Перото шава из водите. Мога ли се обаря на 112? Че би аз на мечка и на свобода. Добре, няма. Като гледам се окрути малко. Аз ако си следя в какъв сервер, мога да събера точките, иначе много бързо. И абсолютно всеки от вас може да го направи. А, ако не знаете кой сервер е, това е. Само гледате къде пише за Франция и за НН, за English и да. Колко си убил? Двама. Ами, надали ще убия още някой. Винаги обаче, когато казвам, че няма да убия, винаги убива по-лошо или някакво случайно, защото хората се гаврят с него. То как няма да се гавриш с педо? Живо ли си? Бени! Дай лапа! Дай лапа! А така, дай лапа! Дай лапа! Дай лапа, бе! Коче! Ма не ме пълни с бълхи, ами дай лапа! Ще ми кажеш ли какво правиш? Ох! Ще откъсна грозата опашка, дето имаш. Тя ти прича на кука. Мале. Ще я загоря там, дето слънце не изгрява, брат. Така, къде отиде сапедото? То спък къпе, бе. Духчо. Уби ли някой? Не. Едва ли ще уби още някой, де? То ние не може да го видим, пък не знам той как ни вижда. Така че, а, той се пуска по пързалката, о, педо се забавлява. Оу, добро педо. А, какво? Туалетна да сървър и сега някакъв друг стана педо. Фак. Това е малко гадно така, защото ако сме се скупчили до то човек, може да ни засили бързичко. Аз сега не го знам къде е. Най-много да е бил оня, дето в онова затвореното помещение. Искам нагоре. Ох, то свърши. Найс. Е, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така, може да го лайкнете, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да развесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Instagram и Snapchat и други глупости. Може да намерите до описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!